Ето ни в следващото видео. В момента сме в нашето студио. Както виждате, имате много опции, чрез които да управлявате вашият акаунт, започвайки от мои дизайни до всички опции надясно. За днешното видео ще започнем от акаунт. На секцията поръчки може да видите и да проследите всички ваши поръчки. От секцията адреси може да добавите вашия адрес за доставка. Разбира се, може да имате и няколко адреса за доставка, които да изберете при чекаут процеса. Детайли за акаунт, много важна секция. От тук може да посочите вашето фамилно име, вашето име, потребителско име и да прикачите аватар, който аватар е важен за вашата лична страница, която ще разгледаме в следващи видеа. След като сте посочили всички данни, не забравяйте да запазите промените. Относно методите на плащане, те са свързани с вашите комисионни, които ще разгледаме в последващи видеа. Благодаря ви и в следващото видео ще разберете вече как да използвате генератора и ще създадем нашият първи дизайн.